И здравейте, YouTube, аз съм Виктор, с мен е Преси. Да. Днеска сме пак сме в Майн... в Night PvP Night PvP PG. VG, епизод 3 вече. Да, 3. Да. Сега Преси ще довърша фара. Да, той си довърши. А вижте така, един мост направихме сега. Направих. Мен ме Направи кефи. той. Мен ме кефи. Да, прави. Аз съм помага главно. Да. Много. Така Само направих. му чупих някакви неща. Да. Така, дали ми една И елата за малко, елата малко. Така направих една рекичка. Там се излива долу. Ела така. Мгм. Така и само значи, че онова горе го ще прилича на да не използвам така дума кундон. И за това ще го направя по така, защото Да. прилича на кундон. И Кондон Демек взем за да, лицата. добре. Добре, Маквей. Аз запуших почти всички, останаха ми. Мисля, че едно или две пресечения. Ето само. Ето да. Къде бях? Останах ми абсолютно 5-6 блока. Ето тук е едно. Бе и тук цялата редичка, мисля, че да. И това е всичко. Даже. Не ме стреля. И от също така, от когато направихме това с торчовете, почти нито едно зомби не е влязло вътре. Не се Да, това спалва. е някакво постижение, защото ние постоянно обърнеш са кихнеш ли сте убили. Да. Тъй тук както сървъра на хард, Да. направо от чисто 2 минути. Да, и след скоро време разбрахме, че тук има някакви двама, да не кажа какви, които ни загрозяват, които ни, мале, Загрозяват къщата. загрозяват къщата. Гледката. Гледката, да. Тук има 11 точно май ще И стига. ходят като цигани без глави. Да, само ви Те кара. натърсват гюмове. Да, За бакър. да, и този епизод май ще е по-кратък. Да. Преди кратък 10 минути, близо. Пак заради пресия. Нищо Не много заради мене. всъщност Имаме време, но просто нямаме колко... Няма сега как да ви покажем много. да, това е друга подробността. Това е друга подробност. За това, че няма време, аз винаги няма време. Така. А, Някой се опита да оцеля, ама малко не точно не оцеля. Мисля, че вече всички са готови. Запушени. Да, всички са запушени най-накрая. Днеска поне Виктор постоянно работи куче, работи робе, работи куче, работи робе. Всичко е вървиме. Да, аз го объркна половината път и се отказах. Да, после намерихме, после с Соня, този Мартин. С, да, с нашия друг чага, Да, Марти. който викам Ще да ни... помага. Да, той ще снима клипове. Моля ви, не снимахте абонатите. Той ще снима клипове. Не на Майнкрафт. Не на Майнкрафт, но може и на Майнкрафт, но е... Не го искаме. По-добре не го искате. Ще снима на Хъртстон, колкото разбрах. И на Айзек. Ебола. Така. Така, сега какво ще правим, Така, доктор, ти си довърши моста, аз си довърша. Аз моста готов, според мен. Добре, в този епизод, даже ще е под... но доста ще е кратък, да. Не, ще има 20 минути. Даже може да ходим малко на PvP, да е по-интересно. Да. Аз мисля да направя още една къщичка, какво ще кажеш? Добре, давай. Защото все пак искаме да е нещо като цяло. Ясно. Не, или пък... Не, или първо къщите, после пътищата. Да, пътища. Или първо къщите, после тях. Ще видим, чакай. Ние малко тъпо го направим, Пътища. Не, първо къщите, защото пътя ще го направим за 2 минути, а къщите... Клик, да не е 2 блока. Нали? Така... Забравихме сега... Ти както си вече няма да ни трябват. Да, вече не трябва, защото отсветихме малета, Да, вече освихме всичко. Другото, където искам да направя една автоматична ферма за... влада, не мога да кажем.
Първо искам да направя автоматична печка. Виктор, не ще направим някакъв гиво или какво ще направим? Да, ама не съм го решил още кога. Точно. Да, не сме решили кога Трябва и малко ще повече, като направим малко повече апарати. 50 абонати. Или, зависи, може малко повече. Да, ще направим някакъв giveaway. Ако няма Как по-хубава, ако няма някаква по-хубава играч, чакай малко повече, да, ама. Да. Някаква. Примерно като не знам, той се решава. Сега, ако е някаква 2 евро. Сега. Не се биете, моля. Не, бре, така някаква така по. Сега, ако може и на 50 ами рече, повече. Къде да нас сложа на къде? Айде, ще да ти правя компания, ще направя къщичката при тебе. Ай, вече имаме Dark Oak. О? Към, нали, И имаме 34. Такова. и 23 абоната. Да, бяха 22-23 абоната. Пак Много. Пак много има. Да. Какво искаш? Ай, вече... Чакай само секунда. Не, по-ще го погледна. Да мисля, че втория клип, ако не се е, сигурно се е качил вече. Да. Той стои с новото интро. Да, в новото интро, което направихме, да е този моде. Този пак ще е май с новото. Да, то си иде вече всички са с него. Да, докато не умръзна. Да, докато не решим да направим. Докато не дигна скил левел 3 за интрото. И да не повярвате, трети епизод! Оте. Да сега струва да изглежда хубав. Да, освен някои неща, които са тъпи. Тук сме някой админ малко по-тъпичък. Модератор. Подробни, да. Ява горе да виж как стана. Да, видях много яко. Що бях при тебе? Някой не ме усети. Бати духа. Виж, тук, тук ще направя. Добре. Такива размери. Така. Да, вижте, модератор иска кирка. Да. Ето, това са малко... Юсър ще му даде. Това са от малко тъпите неща в сервера. Да, това са... модераторите не са както трябва и такива. Няма да е такова на сервера е хубав. Но малко играчите не... Да, но те играчите имат повече права. Да, май, те се окаже. Виктор се окаже прав. Къщата същия модел ли да е като нея? Малко по-различен, ако може. Ако не... Не може. Също ще направя, не се. То селото има две различни къщи. Да. Не, сега не е тук, тия сега тук ще така. После... Имаш ли дърт? Моля да кажи да, моля да кажи да. Не. Страхова за дърт. Нали, че има някаква друга къща малко по-специална, например. Айде трябва да си направим един чест рум. Да, ще направим в следващия епизод в подземие, може го, после ще видим. Зависи от времето, защото нещо май... Аз още малко... не, аз се откажа да стига толкова къщичка за сега. Ще направя подземието. Да, Вектор, сега ще започне подземието. Да. И ще видим кое ще стигнем в този епизод. Пък имам идея за него, как да го направя по-хубаво. Така, тук си сложа торчовете, че... Да нямаме проблеми после с някой зомби. Да ни очисти. Диско отмъщение. Тук вече на мен не ме е страх да се остана мафъка, преди се закопавах. То ясте. Не се. Вече го преживявам. Защото тук хард, зомбитата, 3 удара, на един удар ти взимат едно сърце. Да, бе, човек. 10 удара и умираш. А те като те хванат и те почнат... Тук само най-често се среща някой друг паяк, защото те е по-нахални. Да, те... Не, Бати чуете. подземят къде го направим? Отляво на къщата. Да. Тук ще го Или направя. ако искаш, може да е в... под това. Не, аз ще го направя. Басейна ли? Не, ще го направя тука и върху него ще поставя къщичка. Може да. В следващия епизод. Тук ще го направим подземието.
Чакайте сега тук да правя моите скил умения. В направяне на кръг. Айде. Така. Тут много трудно се направи малко кръгче. Аз на уния огромните вече ги бъркам адски него. Не, брат. Аз голям кръг много трудно правя. Напред така, нали, къдеш да ходя на PvP. Да, може да ходим на PvP. Аз по-добре тогава си изхарча левела. Да си поправя хубавата лопатка. Да, бе. Като може да ходим на PvP. Взимам 30 желязо. Взимам. Да направя една наковалня. Значи, две, три. Ти на колана ли ще правиш? Ага. Точно 31 желязо взех и толкова трябва. Тук мисля, че тук си вижте, 0 durability. Да, и моята е една малко. С ефективност 3. Моите 4. Ще взема 3 диаманта. Аз поправя така. Дано да не ми иска голям левел. Too expensive. 30 левел ми иска. На точка 8 не е така, не знам, ще играм на точка 7. Защото... Няма сървъри толкова хубави. Имам много. Някой ме ранкат. Но вече не. Лаги ми! Лаги ми! Вече не ми лаги, бе! Да, too expensive, спокойно. Значи се сбукам с тази лопатка. А, не! Чакай, но мисля, че имаше тук репер. Да, има. $100. Аз имам. Може ли? Чакай да 150. видя. Money. 550 имам. Да, 150. Мисля, че толкова Лей. беше. Лей. 100? Мисля, че толкова беше. И 50. Толкова? 150 май беше. 150. Ага, ако не се лъжа. Някъде тук беше. Не, това е репер. А не репер, това е джант. Тук са пушенки. А, ето го. Не, това е XP. Това са китовете. Айде, сега не мога се... Сега се изгубих, чак. Фу. Не, аз се изгубих. Аз съм си напълно се изгубих. Сега. Чакай, какво е това? Kit Faster, Kit Pro. Тя ги нямаме ние. Те ги нямам, те са за тези тапанари. Не. Май няма репера. Пък ще ти върна парите, ако не го намеря. Дай парите! Да, като мунда, чак. Да мога да преживея 5 минути. Че някой му взел парите да ми... Че някой му взел парите, не знам. Така, тук ще направим сега едно кръгче надолу. Ще видите защо. Така. Иначе аз ще се върна като съм изкупвал кръгчета и съм го направил вече малко. Да, и аз също като... И той е много прекъсва. Не знам защо. Така, ще ви се видим след малко. И върнахме се. И аз съм пак съм се бола, да. И аз по едно време. Ето той го прави си го. Вече не е кондон. Ела да видиш сега, добре мука, ела. Ела. Чичи. Да видиш, Така. ние мост не ползваме, ние сме над тя неща. Ето вижте какво направих. Така, това е неговата къща и неговия мост. Не, аз И неговата пейка. да бейката на бабичките. Виж. Тук вижте какво направих. И това е нашето подземие. Да, Дами и господа, започна се.
Да. Сега изкопах докато. Но явно няма да завърши сега. Не, сега тук в момента ще завърша. Сега пред Няма очите да- ви, хора. Ще направим някои неща, но няма и да е цялото. Да. Цялото не можем и да искаме. Само ще го смъкнем додолу, нали? Моята пред... Тя кога е била тук, бе? Пак да полига. Много ще ми приятелка. Ака. А? Нищо, бе. А? Да го... И, дами и господа, леклия хомо! Няма да кажа какво е това. Забавен. Ай, стига, бе. Кога стана толкова забавен? В хумор. Хумор. Действа. В хумор на Макс. Пата чалга, бе. Охо. Не от мен. Абе ти искаш ли да вадя дискоте си, Ивана? Да, после след клипа. Добре. Възможност. Може, нямам проблеми. Така слушам малко. I don't hear. Опа. Сега не е пред хората. Ти го пееш 20 минути. Отиваме на купон! Опа. Чакай, че тук майсторски умения лево Макс. И хора, това е нашия... Съжаляваме, че клипът е толкова... Не, никакъв шанс. Още ще има. Значи... Леклията пак. Чистито. Така. И си трием канала. И си трием фейсбука, всичко. Довиждане, това беше от нас. Да, всъщност това беше от тебе. О, фак, той ще ме елиминира. Така. Хора, Средата какво слагам? хора, кое? По средата ли ще го правим като миналия път? Да, бе, да, стане някой да... Ама, добре, чакай да Какво да взема. мериш? Нямаме избор, ние сме бедни. Чай сега, тук е центъра, май. Не, блин, много е трудно да откриеш центъра на... О, 6 математика мълчи. Да. Знам. М. Кучкички. Драпни са, бе! Манги! Да, признам, че приписах на някоя маля. Си замълча. Кат, някой наркоман. Айде, бе! Ай, стига, бе! Чакай, аз пак съм го объркал. Защо? Та съм толкова добър. На следващия път вече ще умра, бягай. Чакай да ти взема идеята. Клево да си да го да не бъгато. Мале, че нахал на работа. Бягай, бе! Бягай, бе! Чай, бе, така е. Чай, шкодия. Ча... Няма пия. Мага се да мърша. Тuma на купон! Айде, престани, бе. Добре, това какво дърво е? Спрус ли? Да. И... Маля тук колко е светло. Да HD! При мен е светло. Така. Аре, махай се, бе, резолюция макс. Така, вижте моите красиви стълбички. Да, погледнете. Погледнете каква красота. Направо. И тук ще има къща. Сега се заседнае. Да, и там ще има нещо като покрив отгоре. Не къща, има нещо като покрив. Да, всъщност. И да се влиза вътре. Да, всъщност. Даже... Също сега ще го направим. И други епизод сигурно вече ще сте видяли готова дупка. Та обзаведена.
Сигурно. За следващия епизод ще видите наполовина направена или цяло направена, не знаем кога ще е този епизод, защото както знаете ще имаме ваканция и след тази ваканция аз ти на майната си и той ти на майната си. Да, ма разликата е, тя се връща, ама той не. Да, аз може да се върна. А, To be continue. в близкия месец. Близката година. Да. Той изчезне ли? Го забравям за един месец най-малко. Така че мен като ме няма, той може да снима с неговия пичага. Мунда. Не знам, може. Ще има. Може би. Може Има да един и неговия най-добър приятел Мариан. Аре, аз ли се клещи? О, здрасти. Фак. И най-добрият приятел Мариан от неговия клас. Поздрави, пич. И да, той ще има без мен някой път, ако когато ме няма. И аз не знам кога ще ме има, кога ще ме няма. Да. Защото той и него го забравят. Да. Но с мен има... Не знам колко клипове, това вече е трети епизод. А втория вече се качва. Това да вече... Би трябвало да се е качил. Не, при малко още ми изписа, че се качва. Ще проверим. Има техническа повреда. М, И ще я Прави отправим. прави се към 3 часа. Обработва се 3 часа. Качва се за 50 часа. Да, вече го чакам си 21 час го чакам вече. Миналия клип се качи за 10 минути. Да. Не знам, може да е заради картинката, където съм сложил. Да, вече... Не казай нищо, не казай нищо. Защото може да съм объркал нещо пак. Но... Значи, ако ви излезе картинка с нас двамата, нашите два скина, значи той не се е провалил. Да. Това е нещо ново в клипа. И искам дъвка. С коса. И- Да, и ще получи дъвка с коса ми нещо друго, ако не е така. Yes. Всеки филм много. М, И моя фар е готов, може да се каже, освен някаква такава. Сега ще правим... Много яко стана нещо. Там ни е вкъщата, това ще бъде късена. Не съм ви показал селото, като да е. не ми се ходи това. Като направим това искам... Ама не, че, то селото ти е много яко, Не. нали знаеш? Аз не че съм прав по него. Той не знае, че селото ти е най-якото на света. Що? Защото няма нищо в него. Има трима селени, да. Да, отляка ги против волята им. Щеха да живеят тук, ама неща да идват. Много скъп найема. Да, защото трябва да ги таковаме с количка. Защото тук ще разбрах, че вилиджери не могат да се ръзат на каишка. Да. Това е нещо ново за нас. Вместо И това- моля те това да не прилича на кондон. Да, но не. Спокойно, това не е твое производството. Не е мой Ай, призор. хора. Сега се разбрах, че Пресав не може да прави нищо да стари. Вау! Значи, от стълби не може да вземе един завой и ме вика. И аз ще го направих от първи път, защото той е максимално. Го направих и вика, хаке! Човек, бях се объркал, типа една грешка да направим. Сеш ли се в ония сървър, в моя сървър, като правихме Не. спауна Какво правихме? на тавана? Колко грешки имаше само от тебе? Първо тапак, аз не съм правил таван. Да. Второ спауна си го направихте вие преди да дойда. Да. И тавана направихме спауна, после след го правихме тавана. Викторе, ти сещаш се колко сървъри имахме? Добре, последния. Последния не съм помагал, последния беше направен от вас. Да, и после тавана, после ти с тебе го правихме и още един това най-отгоре. Добре, може съм бъркал два пъти, айде. И да, ама окей, той го беше объркал в края, а ти в началото. И след и още 3 дена работа. Защото тавана беше голям, един кръг, мисля, че беше от 40 блока. Ох, значи имаше един тъп сервер, където аз и Виктор бяхме админи. Класичките. Свети са на кой? Румче ли? Майко. И ние бяхме админи и този сервер направо го разтъпяхме.
Мале, тая е по... да не са били да не са били толкова смотани админите, няма проблеми. И между другото, не сме го прецакали изобщо. Не, Виктор изобщо не махна половината свят, всичките групи и... Не, Или не прости, не сме правили такива работи. не. И аз изобщо изляза, и аз изобщо не влях в ония ден да го досъсипва. Не. Не съм бил аз. Аз изобщо не напълних целия. Не гледах Сиера как Ендър драгони се бият с Уидър скелети. Това беше в твоя сървър. Не, в това беше. С Мартин го правихме. Една вечер, докато нямаше никой. Да, то сървър беше 247. Беше, подчертавам. Да. И само гледахме как се бият и разрушават целия world. Един дракон се беше мушнал до бедрока. Беше направил една дупка до там. Мисля, че имаше спаун. И яко Викторе. купонини. Да. Това ма на купон. Стига се разкажеш на стора на хората им сигурно е станало тъпо вече от нас. Така не става. Чакай, а? Виж така, какво ще кажеш? Добре, така става е. Ама ще трябва ми някъде глав, само ще ми трябва някъде. Следващия епизод. Ще ходим в Недара. Да. И не само, ще ходим на PvP, защото сега не можахме. Той вече клипа стана 20 минутки. Ела да го завършим тука. Чакай да го довърша. Всичко да е, точно. Че да нямам после работа. Още. Тука, застани. Чакай още една минута. Да взема малко акацийка. Да сложа тук. Тъй. То... Така. Той вече се е готов да свърша, а? Да, аз вече съм в Добре. поза. Чакай, нали? Оригиналната. Ето това е. Готово, вече само долу. Тук даже ако намерим нещо отново бикън, ако си намерим, така му го сложим да свети. Нищо не е тук, чакай, това го махна. Ами да. И така. Ела да го завършим. Добре. И надявам се клипа да ви е харесал. Да, и... Ако ви е харесал, коментирайте, харесайте. И не по... И да, имаше един пич, който не беше коментирал миналия клип. Да. Видяхме Ама. го, да знаеш пич, това, че снимаме само двамата, значи снимаме пак двамата. Ще има и други, с които ще снимаме. Не, ти изобщо прочита ли му коментара? Да, прочета го. И какво пишеше? И да направим епизоди, и както виждаш в момента, какво правим? Да, че ние сме ги направили, не сме ги качили, да, не знам друго. Да. И ако искаш коментирай пак, и който иска да коментира. И моля се, абонирайте се, харесайте нашата фейсбук страница, ще има пак в описанието. Да, пак ще има линк. И това беше от нас, аз бях Майко. Аз бях Виктор, той беше Пресова. Същото. Ние бяхме да Gamers BG. Gamers BG и чао. Чао.